Да вземем, понеже нали, тук сме се събрали сини и червени. Как свършиха двата мача на Левски и ЦСКА по този сезон? Равенства. 0-0 и 2-2. И точно тази тема, която започваш, си я мислих с нощи аз. Може ли да свърши наравно и третия мач? Абсолютно е възможно. Така, каква е системата, каква е схемата, по която при равенство на два отбора, какви са показателите, при които се определя кой е по-напред в класирането? Преките двубои, ако там има може равенство, се гледат головете на чужд терен. Е, когато един отбор така има повече мачове на чужд терен, така. Ето за това става дума. Сега, виждате ли каква нелепица е това? Защото е възможно... не сме се наговаряли с тебе. Не, да. Аз сега им казах в колата каква тема мисля да повдигна. Да, помислете малко. Питам се да мисля. Играят, правят три равни мача, правят равни точки. Да не говорим, че ситуацията е такава, че може да се стигне до пълен нонсенс и головата им разлика и вкараните голове да са еднакви. Значи виждаш и колко са близо. Да. Не знаеш какво ще стане в тия мачове. Представете си при това положение и какво правим. Свършват тоя мач, примерно, свършват, няма значение как ще свърши, защото Левски пак гост, нали, ако се гледа това. Как? Тогава ще кажат от ЦСКА София Вечагеве, ние два пъти домакини, те ни бутнаха два гола първия мач. Ние не сме вкарали там, ама всичко е поравно. Какво правим там? Представете си, случва се това нещо. Това е директен въпрос. Абсолютно. Да помислили. Как са го помислили? Как? Откъде? Я. Ма кажи как? Май така се събрали като нещо. Няма се само Левски и ЦСКА. И Локо Пловдив в тази игра, където са наблъскани точки. Примерът ми е този, защото сме тук сини и червени и сега през едно мача. Аз добавям друго. Абсолютно недомислие и тук е прецака Левски, ще я да го кажа, че ще прецакам ЦСКА. Дори Локо Пловдив е прецака. Не Левски, да, Левски и Локо Пловдив са прецакани. Да, в този момент, в примера на Борото се води прецакан ЦСКА, защото той ще един път домакина Левски два пъти гол. Не. Знаеш, че ще разчита повече на голата на Чустелен. Пак е неправило. Не правило това нещо. В моя случай, защо мачовете за купата на България ще си играят във вторник, а преди това в събота ще играят Левски ЦСКА и Локо Пловдив Славия. Левски и Локо Пловдив ще имат от събота два до вторник за време за почивка. Да. Дори и за България безмислие. Това не може да бъде. Това за Англия и Германия натежава, но върви за Италия и Испания. Но за България е много. От събота до вторник. Колкото е смешно да звучи, отнеми речта и въпрос, защото аз се бях приготвил да го задам същото. Тъй като си мислих, че по силата е някаква логика, тъй като първите полуфинали бяха разпределени ден вторник за Локо Пловдив, Левски, ден сряда за това, ще ги обърнат на принципа реципрочния шампионска лига, Лига Европа и така. Те пък си ги сложиха в същите дни, така че ми отне това. Не, аз ще ги задам защо. Аз казвам, че директно Левски и Локо Пловдив са ощетени. Това е след два дена само. Ми напрете ги двата мача в сряда, да си играят един след друг. Има и друг вариант. Левски и ЦСКА да играят в петък вечер. Което да, и съответно и Локо Пловдив да си играят в петък. Полицията иска да играе по светло. Чакай, стига с тази полиция вече. Значи това е тотално издевателство върху дербито. Върху вечното дерби това е издевателство категорично. От години и никой не повдига въпрос. След това, ако трябва, ние повдигаме въпроса. Спрете да се гаврите с дербито. Онзи ден гледах Звезда и Партизан кадри. Те е на тъмно, там си веят едни факли, целият стадион в димки тук. Левски ЦСКА от години, вече 10 години играят след обед, кога бабите и дедовците спът. Един път играха 1 часа. Хората спът, не дигат музиката, да не ремонтите спират от 2 до 4. Той Ливърпул и Юнайтед си играли на обед. Абе, стига, те редовно играят. Там са традиции. Значи там това са традиции. Да, ето, значи Левски не може да играе в петък вечер и ЦСКА заради защо? Полицията и от цялата работа те ще ми си спият езистеве. След пандемията не може да хората се чуят как да натъкмат програмата, да имаш часове почивка, те ще ги нахендрат от събота във вторник. Некой ще даде финал цялата работа. Само не... защото полицията не може да пази. Днес минах по... кое да пази, бе? Кое да пази? Ще кажа кой да пази. Днес минах по Дундуков, имаше някакъв протест. Ченгета от сутринта, ма орди, почетах после в някакво сайта, че полицията била повече от протестиращи. Дори не разбрах за какъв протест става дума, да не обида някой протестиращ. Е, чакай, извинявай, на Левски и Лудогорец мача като ходихме, ти нали си спомняш колко полиция имаше и колко фенове имаше на Лудогорец? Така че... Това е, така че обаче не усетно и 10 минути си мина. Първата тема е много важна. И тази е много важна. Не, бе, това върви в процеса с мачовете, които се играха. Да. Ама не бе, хора, въпросът е, че внушава се от години едно, полицията решава тако, така се стресират и хора, бе, те спират и да ходят, защото то полицията, значи стават някакви зулуми там, нали, то изопачава се целият смисъл така на един хубав мач. Аз искам Левски ЦСКА да играят късно вечер по тъмпо, да има димки, ракети и да си направят кефа и да създадат атмосфера. Не, това ракети, иска, да не го кажа. Гледайте допълнително видео съдържание от предварята онлайн само на сайта maxsport.life.